Здравейте, аз съм Спасята, вие гледате 359 Хип-хоп или ТВ. Как си? Добре съм. Подкрепяш кампанията Movember с нас? Е, как подкрепяме всички кампании, особено тези, които се струват. Най-вече тях и само тях. Според тебе хората обръщат ли внимание на здравето си? В България не толкова. Обяснимо е с липсата на финанси да не зачекваме тази тема. Но той до култура. В смисъл има и хора, които имат много пари в същото време пак. Аз се осланям на една стара мъдрост, която гласи, че човек цял живот се блъска, за да изкарва пари, си сипва здравето, след това с тия пари се опитва да си възстанови здравето. С това гледам да не работя, да не изкарвам пари, за да не се налага след здраве. Да ги харча тия пари за здраве. Какво ще пожелаеш на кампанията? Да имат големи топки. Здрави! Да, здрави и големи топки. Добре, с една думичка да те питам, доволен ли си как се развива твоето ново видео и парче? Говориш за палим-палим ли? Ами, аз съм доволен за това, че го направих и съм доволен от резултата, който се получи. Оттам нататък нито съм имал някакви очаквания, които да не се покрият, за да бъда разочарован, и обратното да се покрият, за да бъда много щастлив. Кефе се на реакциите, радвам се, че така събуди някакво самосъзнание в някои хора, което е положителен знак. Добре, за Българ, какво ще ни кажеш? Ами чакам с нетърпение премиерата на 28-ми, за да гледам и аз филма. Това, че съм дал парче, не значи, че съм толкова навътре във филма, в кухнята. И наистина ще ми бъде интересно. Като цяло съм фен на поредицата от много отдавна и като стана така връзката с Неделчо, той ми казва, че е най-щастливият човек на света, но и аз съм много щастлив, че от всички хип-хоп изпълнители той се спря на мене да направя едно парче за неговия филм. Предстоят редите български хип-хоп награди? Да, предстоят. Какво очакваш? Очаквам да взема награда за дебют. Не, то дебют, значи. Защо от всички категории дебютът е най-желан? Да си дебютан. Може дебют в анимацията. Завръщам се анимиран. Я се завръщам с дебют. Все пак, откакто съществуват наградите, аз съм един дебютант на хип-хоп сцената. Не, очаквам с интерес, ще ги гледам. Този път се надявам да не ми дадат награда за цялостно творчество. Помислиш за това, че вече е изцяло гласуване, че ще бъде поверено в ръцете на хората? SMS и онлайн гласуване? Така ли ще бъде? Да. Пак ще ги бойкотирам тия награда. Добре, много ти благодаря.